Добро утро на всички. Ко казах? Хай пак. Здравейте на... Здравейте на всички, казвам се Дана, това е първият ми влог и ще снимам сутрешната ми рутина. Часът е 9:30, мисля. Не... Ох, боже, няма да завърташка. Мана Мария. Не се събуждам сега, събудих се преди малко, обаче гледаме телевизия. Сестра ми също снима нейния влог, защото ме видя, че и аз снимам и тя пожела. Какво щях да кажа? Ще го кажа набързо. Добро утро, казвам се Даная, много ви обичам и това е моята сутрешна рутина. Така, намерихме подходяща светлина и както виждате се намираме в... Намираме се в кухнята и ще си правим закуска. Защото не сме закусвали по принцип. Ще правим банички. Най-хубавата закуска на света. Нашия помощник готвач. Записвайте си, защото това е нашата специална рецепта за баница. Така, тук са нужните продукти. Ще ви трябва кофичка, кисело мляко. 3 яйца, без да ги изтървате. Това са колите за баницата, направиха и сместа. Тук Жаки... Тук има две готови. Едната Милия ми я направи. Милията вже здравей. Това е достатъчно. Не казва. И втората аз я направих. Давай, Жаки. Много силен... някой ще има много силенце на баничката. Така. Толкова време от нощта и цели. Наистина, като забавление... Забавно е. Баничката е в фурната и сега ще си оправим леглото. Леглото ни сега е трагедия. Скоро ще се видим след като оправя леглото и се облека. Така е много по-добре. Оправяме леглото, облякла съм се. И даже сега мисля, че е перфектният момент да ме последвате в TikTok. Ще излезе тук някъде на екрана. Аз не знам как изглежда тя. Мамо, все едно баницата не сме я правили ние. Що? Толкова е хубава. Така, хора, това беше всичко. Ако ви хареса този кратък влог, последвайте ме в YouTube и в TikTok и коментирайте, ако искате още такива влогове.